Духовността липсва у българина. Трудните времена, в които живеем, не може да са оправдание за това човек да не се чувства на болката на ближния, да липсва солидарност, доброта и вяра в Спасителя. Според архимандрит Атанасий Султанов от българската църква в Атина, ние постоянно се оправдаваме с времената на комунизма и въпреки, че вече 24 години у нас е демокрация, управляващите не желаят да разберат, че изучаването на религия в училище е от възлово значение за възпитание в добро на бъдещите поколения и за просперитета на нацията. Но все още Българската църква се бори с какви ли не проблеми. Един е това, че нашите управници още не могат да се разберат и да разрешат в училищата да се изучава религия. Да могат децата от малки да опознаят на какво учи християнството, а вече по-късно всеки сам ще направи своя избор. Ние не можем да задължим никой да вярва. Вярата е личен акт. Роданти Кандиляки, студент от остров Крит, подкрепя архимандрита, че религията е личен избор на всеки от нас. Училището е мястото, където децата трябва да получат своите знания, да намерят доброто в себе си. Родителите в Гърция са първите, които показват добрия път на децата си. Смятам, че преподаването на по-голям брой религии е по-приемлив вариант и децата после да изберат към коя да се насочат. Лоша религия няма. Архимандрит Атанасий даде за пример Гърция по отношение изучаването на религия в училище. Той изтъкна само една малка част от позитивите от изучаването на религия от подрастващите. Това да се изучава религия ще им помогне много най-вече за морала. Да бъдат малко по-морални, да бъдат малко по-отговорни. Моралните ценности на обществото са нещо невидимо, но те са всичко върху което се крепи то. Без тях обществото би се разпаднало. Тези ценности дава религиозната етика. Ето защо такъв предмет е от най-голямо значение, особено днес, когато обществото губи своите морални устои.